Добре дошли малките. Кучето Бела ражда сладки малки кавалери, а кучето Сем официално става горд баща. Докато малките се играят и мъркат, Бела им дава нежни целувки, а Сем умело присъства, за да ги пази и наблюдава. Слънчевите лъчи проникват през прозореца, осветявайки чаровната сцена, докато малките търсят топлина в прегръдките на Бела. Бела си почива, а малките кавалери се сгушват около нея, докато Сем стои близо до вратата, горд и защитен. Едно от малките кученца игриво дърпа ухото на Бела, а Сем приближава, за да я подкрепи в грижите за новото им семейство. Спокойна сцена с Бела, която наблюдава малките, докато те изследват света около себе си, а Сем нежно почива до нея. Малките кученца се търкалят с весело гълчение, докато Бела ги наблюдава с майчинска обич и усмивка. Широк кадър на семейството, където Бела и Сем са обградени от игривите си кученца, изпълвайки сцената с любов и радост. Бела и Сем лежат заедно, а малките им кученца спят спокойно наблизо, създавайки момент на мира и уют. Слънцето залязва, придавайки златист оттенък на сцената, докато Сем подбутва весело едно от събуждащите се кученца.